Здравейте! Днес ще ви покажа една традиционна торта, която е направена с тиква. Мусова тиква. Има изключително малко захар, изключително малко брашно, т.е. тя в някакъв смисъл е доста диетична. Освен това е красива, както можете да видите. Така че обязателно останете с нас да видите как се прави. Първо ще ви трябва 1 кг обелена и почистена тиква, която трябва да сварим на пара. Можете да изпечете и във фурната, разбира се, но това може и докара някакъв цвят. Затова или сварете на пара, или я сварете просто в вода и след това внимателно отсъдете. Целта е да получим тиквено пюре, което от това количество ще излязат някъде, може би, около 600-700 грама тиквено пюре. Слагаме да се вари, а ние в това време ще направим нашата основа за торта. Трябва да сложите 2 яйца в една купа и към тях да добавите само 50 грама захар. След това трябва да ги разбиваме с миксер на пяна. Когато яйцата побелеят и отвоят, отроят даже обема си, трябва да добавим 50 грама брашно, в което съм сложила половин чайна лъжичка бакпулвер. Това е цялото брашно в тортата, която между другото се получава огромна. От нея можете да отрежете повече от 20 парчета. И това е нашата кора, може да се каже, че е готова. Сега кората ще изпечеме в форма, в която съм сложила хартия за печене. В формата се разтваря, хартията за печене е сложена на дъното, а стените съм намазала със съвсем малко чисто масло. И слагаме тестото. Ще се получи една лека кора. Както виждате, тя не е дебела. Ще печеме на 170 градуса 15-16 минути. Са напълно достатъчни да се изпече. За същото време нашата тиква също е готова. Сега трябва да изчакаме и двете да изстинат, за да можем да направим мус от тиква. И кората трябва да е достатъчно също охладена, за да можем да сглобим нашата торта. Когато тиквата ви изстине и се излишната, ако е поела, разбира се, някаква вода, я прехвърляте в една купа и я пасирайте, за да стане на пюре. 450 грама от пюрето. Тук ще отделим още 180 грама или 200 грама пюре, което ще ни трябва за последния слой, за заливката на нашата торта. В пюрето слагаме настъргана кора от портокал. Трябва да прецените какво количество искате да сложите. Аз по принцип слагам цялата кора, защото много ми харесва тази смесица от вкус между портокала, мириса на цитруса и тиквата. Получава се много вкусно, но ако не обичате много този вкус, можете малко по-малко да сложите, за да не преобладава, нали, да остане повече тиквения вкус. Така, самият портокал, сока от портокала, трябва да го добавим също към пюрето. Добавяме сокът от един портокал и само 100 грама пудра захар. Само 100 грама пудра захар. Тази торта наистина има много малко захар в предвид количеството, което, както ще видите накрая, не е никак малко. Сега трябва да го разбием добре. Това е достатъчно. Оставяме го настрани по възможност на студено. В една голяма купа изсипете 500 мл сметана сладкарска. Разбивам я, докато не почне да прави връхчета. В това време трябва да сложим 2 пакета за точно 20 грама желатин. По рецепта трябва да се сложат 22 грама желатин в тази основната част. Затова аз ще добавя малко от последното пакетче. Ще го направя на око. Другото, което ще ви остане от третото пакетче, ще го сложите в заливката на тортата. Сега слагаме студена вода да набухне и след това ще го разтворим на пара. Както знаете, аз не варя желатина, просто слагам чашката, когато набухне, в дълбока купа и доливам вряла вода. От топлината на водата желатинът ще се разтвори бавно и внимателно, без да има опасност да го сваря или да разваля нещо в качеството му. Просто имайте малко повече търпение и за няколко минути той сам ще се втечни. Когато желатинът леко се охлади, го добавете към пюрето и разбъркайте добре сместа. Трябва и двете смеси да са студени. Добавяме по малко, разбъркваме
като внимаваме да сгребваме и отдолу. Трябва да получите ето такава еднородна смес. Готови сме да сглобяваме блато. И го слагаме в дъното на една чиния. Аз ще махна долу подложката и хартията за печене. И ще го оставя с тази страна, която е била на дъното. Сега трябва да сложим ринга. Ринга трябва да е естествено по размерите на блата. Ето така. Съответно трябва да сложим хартия за печене, за да можем след това да извадим тортата. И като приключите с тази пипкава работа, вече можете да изсипате муса вътре в формата и да го разпределите равномерно навсякъде. Трябва да се разпредели, да се изравни задължително, защото след това имаме още един слой. Но за да стигнем до него, трябва да оставим тортата за поне 40-50 минути в хладилника, за да стегне отгоре, да се охлади добре и тогава да направим заливката, глазурата на практика на самата торта. Сложете в една чашка 120 мл студено мляко, добавете останалите 8 грама желатин, които трябва да си ви останали от пакетчето, и го разбъркайте. Сега ще трябва да го загреем така, че да се разтвори, без да повреди млякото. Затова отново ще използвам моя метод с врялата вода и купата. Разбърквам добре желатина и наливам гореща вода. И сега ще изчакам да се затопли и да се разтвори. Ако искате този слой да е по-сладък, можете да добавите една супена лъжица подравка. Аз слагам само една ванилена захар, в която има и захар и ванилия, защото не искам тортата да е много сладка. Както вече ви казах, се опитвам да направя торта, която да е максимално, как се казва, здравословна. Трябва да го разбъркаме добре. Сега ще изчакаме малко да се охлади и тогава ще залееме с тази глазура нашата торта. Трябва да се охлади и балончетата, които са от разбъркването, да изчезнат, за да не остават върху тортата. Когато сместа се охлади, започнете да я сипвате отгоре върху мусовата торта. Ако вие предварително добре сте охладили долната част, няма да има никакво смесване. Вече ако се смеси, ще е някакъв проблем, но по принцип така се виждат по-добре слоевете. Разпределяме сместа навсякъде. Ако има такива малки балончета, по-добре да ги спукаме, за да не застават отгоре гладки. Ето така. И сега я слагаме отново в хладилника. Трябва да престои още една нощ или минимум 4 часа преди да я разредите. Връщаме се на другата сутрин, за да извадим нашата тортна тиква. Трябва да сте внимателни, когато махате хартията, особено в горната част, за да не нарушите, но като цяло се маха лесно. Погледнете колко красиво се е получило, колко добре се виждат слоевете, като цяло колко красива е цялата торта. По края аз ще сложа малко филирани бадеми за украса. Украсата може да направите каквато желате вие. Аз в случая ще сложа малко филирани бадеми, за да има някакъв... да има все пак някакъв цвят, някаква форма на завършеност. И малко мента. Може, разбира се, също да се използват резени от портокал за украса или пък някакви други по-традиционни украси за торта. Но, както виждате, глазурата отгоре е просто много добра и, как да се изразя така, почти стъклена, което прави тортата достатъчно красива сама по себе си.
Мисля, че е идеален вариант за есенните месеци. И въобще е вариант за... Това е много голяма торта. Когато трябва да направите торта за много хора, мисля, че е чудесна. Ето така. И сега трябва да украсите с нещо зелено. Най-добре е цветчет от мента. Аз ще използвам това, но можете да сложите и повече.